Здравейте на всички, аз съм Неделин Маринов и сега ще направя едно обучение за търговията на външната борса Livecoin, която е най-вече за търговия на криптовалути. Ще дам пример с търговията на една от тях, Swisscoin, една от най-търгуваните на тази борса, като принципа на търговия с останалите криптовалути е абсолютно същия. Така че ако схванете принципа сега, ще можете да търгувате всякаква криптовалута на тази борса. Освен това имайте предвид, че на всички борси така или иначе принципа на действие е идентичен и не би трябвало да има нещо, което да ви затрудни на друга борса, ако тук разберете как стават нещата. Разбира се, трябва да уточня предварително, че не съм професионален трейдър. Търгуването с криптовалути не ми е основно занимание, това ми е само допълнително, така че да речем, че имам базови познания и нищо повече, така че това ще е обучение най-вече за начинаещи, тези, които искат професионално да печелят от това нещо, надали от мен ще научат чак толкова ценна информация. Така че уточнявам, това е най-вече за начинаещи, които никога до сега не са се занимавали. Така, първо, сега виждаме тук цената пада, това е добре. Отиваме, сега ще се отворя и биткоин портфейла. Така, сега целият клип ще е насочен реално за търговията с Swisscoin на тази борса, но отново повтарям, че принципа на действие с търговията на останалите криптовалути на тази борса е абсолютно по същия начин. За целта, първо нека си направим регистрация в Livecoin. Поискайте рефералния линк на човека, от когото сте научили, от който ви е предоставил като цяло тази информация, защото тук има реферална програма. Ето тук е обяснено и какви са опциите. Можете да изберете, това е за регистрираните. 10% получавате от като комисионна от реферали, постоянно 20% за 6 месеца или пък 50% за 1 месец от тяхната регистрация. Съветвам ви да се стои това на 10%, но въпреки това да не ви заблуждават тези високи проценти. Нека ви го обясня така, че при депозит на борсата от 2 биткоина, т.е. на човек под мен, комисионната, която бях получил, мисля, че беше около $1. Ако не е била, е доста по-малко. Така че комисионната е изключително ниска, но все пак, когато правите регистрация, направете жеста някой друг, когато имате някакви трудности, да има на кого да разчитате да ви обяснява. Това е моя реферален линк, така че който е научил за мен от цялото това нещо, може да се регистрира към мен. Който е научил от някой друг и този клип му е предоставен, просто нека се обърне към човека, от когото е получил информацията. Сега ще ви покажа набързо как се прави самата регистрация. Ще го отворя в друг браузър, за да не ми се налага да се вписвам от моя акаунт. Съответно, след като сте получили този линк, между другото да уточня, че за почти всички борси има такива линкове, така че не избързвайте да си правите регистрация където и да е. Първо питайте човека, който ви е по принцип над вас, дали вече не е на тази борса и ако е, да ви предостави линк. Така, въвеждаме, т.е. кликате на този линк, след което правите ето това. От самия линк копирате от Livecoin нататък. Защо го правя това, ще разберете. И веднага кликате на Open a Trade Account. И тук самия линк изчезва. Tracking number изчезва. Това, което сте копирали, го поставяте ето тук, на реферал код. Включително и Livecoin. Точно така, както съм го копирал, така го копирате и поставяте тук. Защото ако не го направите това, а просто тръгнете да се регистрирате без този код, реално вие няма да отидете под човека, който ви е
предоставил линка. Трябва, освен линка, да поставите и това нещо тук. Така че, както ви го показах, по същия начин го правите и вие, всичко за да се получи както трябва. Тук си пишете някакво потребителско име, с което ще влизате на борсата, парола, потвърждавате паролата за вход, имейл си пишете, където ще получавате нотификации, известия. Тук преписвате кода, който е изписан в момента, няма да го пиша, съгласявате с условията и кликате на Continue. След като го направите това нещо, ако всичко е изрядно и не ви пише, че паролата трябва да е различна или нещо такова, ако всичко е изрядно, ще получите веднага имейл, на който имате две опции. Или ето този код да го копирате и да го въведете то ще ви излезе на следващата страница Verification код. Мисля, че така беше. Трябва да отидете в почта и ето този код, който сте получили, да го поставите там и да кликнете да продължи. Другия вариант е директно да кликнете на ето този линк и директно регистрацията отново ви е завършена. Така хубаво го оградих. Или кликате на линка, или този код го поставите, ето тук ви пише реално на коя страница трябва. И двата варианта едно и също е. След като влезете за първи път в платформата, сега ще се отпиша как се влиза, когато сте на началната страница. Ето тук горе от логин. Така, тук директно съм се запаметил данните, можете да ги запаметявате, можете и да не ги запаметявате. Ето потребителско име, парола, sign in. И вече сте вътре в платформата. Когато влезете за първи път, имайте предвид, че ще ви изкара едно поле, където да въведете пин. 4-цифрен пин. Въвеждате го, давате нататък и след това ви иска отново да го въведете, за да го потвърдите. Правите го и тогава вече регистрацията ви е изцяло готова. Ако се питате за какво е този пин, той най-вече е свързан с когато решите да теглите или при някакви такива по-специфични настройки в профила, тогава ви се изисква. Измисляте си 4 цифри и ги въвеждате. Така, след като имате достъп до акаунта, първо нека разгледаме, преди да разгледаме менютата на самата борса, нека видим какво може да се търгува на нея и за какво ни е регистрация тук като цяло. Сега, аз пак казах, аз ще дам конкретен пример с една от криптовалутите, които в момента ще закупя. Ето сега ме питате за друга криптовалута, там също има, на всички борси има реферални линкове, почти, да не кажа на 100%, така че пак казвам, питайте винаги някой над вас дали вече е там, ако е да ви прати линк. Освен това, освен обучението за тази борса, имайте предвид, че в канала ми ще намерите обучение за други борси, общи обяснения по всички борси, как да се закупите биткоини, общо взето всичко, което ви интересува. Ако има нещо допълнително, контактите са ми под клипа, така че можете да ме намерите и да ме питате допълнително. Съответно, Swisscoin Markets, когато кликнем, първо как да намерим Swisscoin? CoinMarketCap, ето ще започна от начало. И да речем, че искате да си купите Swisscoin. Почвате да пишете, то директно излиза. След което тук отивате на Markets и виждате тази криптовалута на кои пазари се търгува най-много. Това са всички борси. Виждате, че на Litecoin е най-голямото търгувано количество в рамките на 24 часа. Така че това е важно. И когато избирате, трябва да изберете или борса, на която се търгува доста, или пък където цената ви устройва най-много. Виждаме, че от тук изброените, ето тук цената примерно е по-ниска, но за сметка на това пък и търгуваното количество е доста малко. И примерно аз бих предпочел да взема на малко по-висока цена, но за сметка на това да е по-бързо да стават транзакциите. Тук най-вече в момента, поне към днешна дата, най-вече тук се ориентират всички за търговия на Swisscoin. Сега, след като сме видели, че Swisscoin се търгува най-вече на Litecoin, кликаме върху Litecoin. И след като кликнем, ще можем да разберем на тази борса всичките криптовалути, които се търгуват.
Тоест, ако имаме някакво количество, ако прехвърлим биткоини на тази борса, ние можем да търгуваме с всички тук криптовалути, които са изброени. Така че, освен Swisscoin, примерно, който е на трето място по търговия в тази борса, виждате, има Monero, Litecoin, Dash, Edinar и какво ли още не. Тоест, след като се регистрирате в тази борса, вие ще може да търгувате всичко, което виждате тук. Така. Трябваше да се спра Facebook нотификациите, забравих, както и да е. След като сте видели тази борса, пак казвам, след като сте си избрали криптовалута, виждате на кои борси се търгува, виждате къде се търгува най-много. Искате реферален линк от човека, който по принцип с когото работите, ако има регистрация, се регистрирате под него. Ако не, просто се регистрирате ето от тук, директно към системата. Така, след като сте разбрали къде ще се правите регистрация, правите. Преминаваме вече, когато имате регистрация в самата борса. Сега, тук ще разгледам по-важните минута. Започваме първо от това, от баланс. Даваме надолу и тук виждаме всички криптовалути, които притежаваме и количество, което притежаваме. Като сега, за да не търсите, макар че тук има търсачка и постоянно ето мога да напиша Swisscoin и директно ми излиза количество за Swisscoin. Каквото и да напиша, веднага ми излиза. Можете да си ги подредите ето така, да кликнете тук още веднъж и ви ги подрежда по наличност всичките криптовалути, които притежавате на тази борса. Съответно в момента имам ето толкова Swisscoin и биткоини 0,02. Тези 0,02 ще ви покажа сега как се прехвърлят, защото сега ще ги изтъргувам. За да търгувате на тази борса, пък и на всички останали с криптовалута, която и да е тя, първо задължително трябва да имате биткоини. Към момента, нека да кажа, че 99% от криптовалутите, които искате да се закупите, трябва да ги закупите с биткоин. Първо трябва да имате биткоин количество, т.е. да сте си закупили и да го притежавате в даден биткоин портфейл. Дали това ще е XAPO, дали ще е Coinbase, дали ще е CoinPayments, блокчейн и така нататък, няма значение. Между другото, при биткоин портфейлите трябва да се наясно, че отново има реферални програми. В XAPO примерно няма, но на другите места има. Така че отново, когато си правите регистрация там, искайте отново реферални линкове. Пак уточнявам, в XAPO няма реферален линк. Всеки трябва да се избере портфейла, който му вдъхва най-голямо доверие. Има 3-4, които са така наложили се в цял свят. Така или иначе, където и да притежавате това количество, трябва да го имате. Относно как става покупката на биткоини, в канала ми ще можете да намерите информация и за това нещо. Ако нещо ви затруднява, пак съм на среща да помагам. След като го имате това биткоин количество и искате да търгувате някаква криптовалута на даден пазар, какво трябва да направите? Да добавите биткоини на тази борса. Тоест добавяте биткоините и вече с тези биткоини ще продавате биткоините за сметка на някаква друга криптовалута. Ще купувате друга криптовалута и ще продавате биткоини. За целта трябва първо да депозираме тези биткоини. Отиваме ето тук срещу биткоин на депозит. Кликаме и веднага системата ни генерира биткоин адрес, който копираме. Може ето така както го направих, може и директно тук да кликнете и вече е копирано, няма значение. Отивате в биткоин портфейла си и тук кликате на Send. В XAPO е по този начин, другите портфейли е горе-долу идентично. Няма големи разлики. Кликам на Send. Поставям тук адреса, който съм копирал. Проверявам поне началото и края. 1G, XR така. И тук пиша сумата, която искам да изпратя в биткоини.
Да речем, ако искам да изпратя, това са ето около $18, то директно си го изписва на колко се равнява. Кликам на Send, пиша си паролата, ето така, искам и парола. След това ако сте включили допълнителна верификация, ще ви поиска и ще ви прати и SMS код, откъде да потвърдите транзакцията. Това са подробности. Всеки общ взет, който има регистрация тук, са му ясни тези неща. След като се прати транзакцията, тя отива, т.е. след като се заяви, тя отива ето тук в история. Ето това тук, при 4 часа е примера, където аз съм изпратил 0,02. Нека видим дали е същия адрес. Не, той се променя постоянно. Съм изпратил, това е до Lifecoin. 0,02 биткоина. Съответно, тук е вече complete, т.е. е завършена. Но когато я изпратите, тук ще пише processing. Колко време отнема след като сте изпратили транзакцията да бъде получена на борсата? Това винаги е различно. При някои така зависи просто от натовареността на блокчейн веригата, понеже всяка една транзакция преминава през потвърждения. Различно е, но примерно днес отне около, ако не се лъжа, 20 и няколко минути. Случвало се да отнема и час и нещо. Всеки път е различно, може би зависи от самата сума, но така или иначе да речем, че става до 1-2 часа. Най-често. Как да разберете, че транзакцията е извършена до край и наличността ви е ето тук в Lifecoin и можете да използвате? Просто си следите почтата. Значи, ето, получавате такъв имейл с нотификация за получено входящо плащане в Lifecoin. Виждате и за каква сума. Така че получите ли този имейл, реално вече сте получили самата сума в биткоини. Сега само да проверя нещо. Точно ето тук се отразяват самите биткоини. Имайте предвид, че когато правите транзакция, има вероятност самото количество да се отрази ето тук на история, на buy and sell, на transactions. Това количество, което сте го депозирали, може и веднага да излезе ето тук. Но в дясно ще пише, че все още не е потвърдено. Тоест, че е един вид на изчакване. Но дали ще следите за това, дали просто ще следите имейла, смятам, че следенето на имейла е най-добрият вариант. Получите ли имейл, че сумата е тук, значи вече е тук и е налична за ползване. Така. Какво правим след като сумата е тук? След като сумата е пристигнала в баланс. Така. Сега за това количество ще ви покажа как се купуват Swisscoin. Пак казвам, принципът е абсолютно същия за каквото и друго да купувате. Отиваме на Buy and Sell, след това на Trading. И сега мен директно ме е вкарал в страницата за търговия на Swisscoin и Bitcoin. Ако тази валутна двойка не я откривате тук, то ето тук просто можете да напишете съкръщението на самата криптовалута. В случая за Swisscoin, ето това е съкръщението. Ако тръгнете да го пишете тук, ето така, веднага ви излиза за какво се търгува. Виждаме, че даже се търгува и за долари, макар че количеството, което се търгува е много по-малко. Сега ще ви покажа с биткоини, според мен е доста по-лесно. Кликате върху това и вече аз съм сега на тази страница, затова не се презареди, но ако бях на друга, примерно биткоин долар, ето сега примерно отново се вижда, но ако не се вижда, ето сега ми излезе. Кликам и вече всичко се сменя. Ето и тук
купете Swisscoin за биткоини, продайте Swisscoin за биткоини. Така, това е общото количество, което в момента притежавам в биткоини. Ако го кликна, веднага ми се изписва тук колко Swisscoin мога да купя с тази наличност по тази цена. Сега, каква е тази цена? Това е най-ниската цена, понеже когато вие купувате, някой друг продава, това е най-ниската цена, на която в момента някой продава съответната криптовалута. Сега, понеже когато заредих страницата беше 388, виждате след това се появи 387. Какво се случва? Да речем, че го оставя това нещо, а не го намаля. Какво се случва, ако в момента заявя това количество? Виждаме тук, че някой продава, то отиде още по-надолу. Виждате как се появиха, ето сега тази сделка, някой продава, виждате какво количество Swisscoin, 712, точно, исках да видя дали има точка, 712. Ако примерно ето това, 13, ще преместим малко. Така, от това са останали 13642. Виждате, в дясно изписва, защото когато някой предлага по-голямо количество, пък и при по-малки сделки може да се случи, дали ще купувате, дали ще продавате, сделката ви да бъде осъществена на части. Представете си, че продавате огромно количество. Почти невъзможно някой за същото количество да иска на същата цена да купи абсолютно всичко. Най-вероятно ще се получи така, че ще се купи на някаква цена, т.е. ще се купи дадено количество и няколко човека ще изкупят вашето количество. В течение на минути, може и да е часове. Ето сега тук търся някой, който предлага над 5000. Ето тук, както ви показах, това са 38 699, които все още са свободни. В червеното, т.е. в дясно, в черното изписва колко са свободни. Щом има така червено, значи сделката до някъде е осъществена. Това, за което ви говоря. Съответно, от тази сделка остават още 38 000. Аз с това мога да купя с това мога да купя само, т.е. 5000, но отново мога да го купя по тази цена. Т.е. ако се съглася на ето тази, сега обаче какво се случи? Цената тръгна нагоре. Не, извинявам се, гледам съм по-надолу. Добре. Тук винаги излизат нови поръчки. Тук виждаме тази. Само че това е 712. Няма значение. Значи, трябва да мислите като цяло логично. Не се старайте да запомняте наизуст това, което показвам в момента. Просто мислете логично. Сега виждаме как цената се вдигна и най-малките от дея беше 386, най-ниска цена, в момента 396. Сега, за да ви дам пример, тук какви са опциите като цяло. Ако искате за цялото количество да купите някакви Swisscoin, просто кликате ето така. Сега обаче тук трябва да нагласим самата цена. Тази вече не е актуална. Ако го променя на, ето тук виждам 7000 и нещо, т.е. ако го променя ето това на 9.8, защо на 9.8? Защото тук някой предлага това количество и има свободни така 7835. Така. В принцип, ако се съглася на това количество, сделката ще се осъществи на момента. Защо? Защото има предлагане и директно
борсата открива това съответствие между търсенето и предлагането на една и съща цена. Обаче, ето сега тук изникна още едно, 2994, само че това ако ето така, ако го маркирам, това ще е за 0,01. Какво ще направя аз? Това е още по-малко. Така, 28,551. Така, примерно на ето тази цена, 394, за това количество, всъщност искам, ето сега цената отново тръгна да пада, това е 712. Ето така ще направя, просто да ви дам пример. Съгласявам се на тази цена, ето това количество, сега ще кликна директно на Buy и ще видите, че сделката ще се осъществи на момента. Или пък вече не, защото се изкупи, закъснях. Ето така. Това е на 9.6. Това пък е за адски малко количество. Виждате, постоянно има нови ордери, които се създават. Да речем, ето това е за 1000. 1000 по тази цена. Ето това ще е сумата в биткоини, която ще се вземе. Кликам на Buy. И директно всичко се получи. Защо? Защото се съгласих на цена, на която някой продава към момента. Тази цена, вие сами се определяте колко да е. Тоест тук като променя, ето тук веднага се промени и наличността, която ми остана. Взех за малко количество. Защо за малко? Защото сега ще ви направя едно сравнение. Тук можете или да пишете Swiss coin, които искате, или на каква цена. Да речем, че искам, добре, нека се стои 1000. Тук имаме точка, разбира се. Цена, сега ако я пусна на 394, никой не предлага на такава цена. Сега и на 5. Но когато пуснете, защото има тази опция и сега точно това ще направя, да пуснете на по-ниска цена, тогава нямате гаранция, че ще се осъществи на момента. Всъщност нямате гаранция, че ще се осъществи като цяло. Защо? Защото за да се осъществи вашата сделка, някой трябва да предложи на такава цена. Ако цената тръгне от тук нататък нагоре и никога не се върне до това ниво, вашата сделка няма да се реализира. Естествено, след като сте създали тази сделка, вие по всяко едно време можете да я откажете и отново да създадете друга. Тоест наличността да ви се върне в баланса и отново да разполагате с него. Ако всичко това ви се струва до някъде сложно, старая се да го обясня, но все пак, просто кликате на сумата, която имате тук в биткоини, то директно ви наглася сумата, т.е. цената, която е най-ниска към момента, най-изгодното, което ви излиза, и кликате на Buy. И сделката ще се осъществи на момента, защото пазара ви е намерил директно най-изгодната цена към момента. Разбира се, има вариант, ако искате да купите прекалено голямо количество, както ви обясних по-рано, тази покупка да се осъществи на части, т.е. да не стане наведнъж, но в крайна сметка най-вероятно ще стане цялата. Сега, понеже аз искам на по-малко количество, т.е. на по-ниска цена, ето сега 392 се появи, ето така, това са 1000 обаче, т.е. няма да успее да се изпълни цялата поръчка. Какво ще направим? Това ще го смъкна на такава цена, а като сума в биткоини, т.е. не искам да използвам цялото количество, тук ми излиза 4000, примерно ще сложа 1000 за ето такава цена. Т.е. това ще е общата сума и сега ще кликна на Buy.
Сега вижте какво ми излезе. Че позицията е създадена, но реално ще се реализира, ако някой предложи на такава цена. Ето, някой предложи и веднага беше изкупено. Has been successfully filled. И веднага сделката отива ето тук на My Trade History. Това са направените транзакции. Сега аз какво ще направя с останалото? Ще задам ето тук, примерно ето така. Виждате 3122 Swiss коина, 3122. Тук стават с 120 повече, когато цената е смъкна до това ниво. И сега ще кликна на Buy. Това е цялото останало количество, което имам. Транзакцията е отворена, т.е. самата сделка. Ето, когато не е изпълнена, тя стои ето тук на My Orders. И тук можете да виждате дали се развива. Като цяло, ако цялата се изпълни, тя вече отива в My Trade History. Сега зададох на 375 завършва, в момента се търгува на 390. Тоест имам очаквания, че цената ще падне до това ниво, или поне на това се надявам, защото ако не падне, сделката няма да мине. Трябва някой да предложи на такава цена или на още по-ниска, за да се осъществи. Просто предполагам, че това ще стане. Ако не стане, а тръгне нагоре, какво мога да направя? Мога да я откажа и да създам нова заявка за покупка, като вече да определя дали да се съглася на пазарната цена или отново да заявя по-ниска. Значи, когато заявявате по-ниска, естествено, че общо количество, което ще вземете, ще е по-голямо, но поемате малко риск дали ще падне до това ниво. Може да падне след 1, 2, 5, една седмица като време, може и никога да не падне до това ниво. Да речем, че криптовалутата тръгва нагоре, както биткоин е тръгнал от ниска цена, надали ще се върне на цена около 1 цент. За това говоря. Така че ето сега позицията е отворена и тя автоматично ще се изпълни, ако цената стигне до това ниво. Ако не стигне, ако си променя мнението, решението, стратегията, мога да я откажа и да се съглася на пазарната цена, примерно да създам нова заявка. Няма смисъл да създавате заявка за по-висока цена, по принцип, или на същата, която към момента върви, или ето сега какво забелязваме тук. Някои пускат заявки за продажба на по-висока цена. Там логиката е същата. Значи, когато купувате отдолу, излизат тук заявките за продажба, подредени по цена. А тук, когато продавате, тук излизат заявките за покупка. Значи, моята заявка е някъде тук, може би отишла доста надолу. 375. Ето това е моята, която е в синьо. В смисъл, която е така в дебелен шрифт. Ето това е моята. Реално моята ще се изпълни, когато първо тези се изпълнят. Нещо такова. Сега, когато продавате, отново, ако кликна на това количество, ако се съглася на тази цена, сделката ще стане на момента. Ако искам обаче по-висока цена, примерно ето така, то и сумата, която ще получа, ще е доста по-голяма. Но отново е същия принцип. Ако не стигне тази цена, реално няма да стане продажбата. За по-неопитните съвета ми е в началото, съгласявайте се на цената, която е в момента. Разбира се, може да експериментирате, когато купувате да го направите на по-ниска цена, когато продавате на по-висока. Но ако това всичкото ви е сложно, просто кликате тук на това, което имате, директно ви определя цената, кликате на Buy и сделката се осъществява на момента. И това, че не си играете да чакате по-ниска цена, не винаги значи, че по някакъв начин сте сбъркали. Може да се окаже, че е по-правилно, отколкото ако решите да чакате, в случай, че никога тази цена не падне по-надолу. Или пък след прекалено много време. Може да се отказва, може да създавате друга, но ето сега тази я създадох при цена 375. Виждаме как цената тръгна надолу и като нищо може и да се осъществи дори докато снимам този клип. Сега ще видим.
Разбира се, от тук можете да следите развитието на цената, както и от тук. Графиките са сравнително точни на двете места. Тук също може да следите във всеки един момент до какво ниво е стигала. Ето през последния ден е падала и под 375. Това не е гаранция, че пак ще падне. Няма значение. Ще видим какво ще се случи. Нека разгледаме тук другите опции. Значи тук по-надолу видяхме, това са ви сделките, които все още са отворени, т.е. които не са осъществени. Това са сделките на самия пазар към момента, които се правят. А това тук са вашите транзакции, които сте извършили специално на тази търговска двойка, валутна двойка. Ето така. Като ето това тук, реално е това, което ви показах в момента. Както и това. 30. Извинявам се, показвам ви на самия пазар. Ето това е, което ви показах в момента. Вчера също имам някакво купено количество на 27, пак на 27 и така нататък. Няма нищо сложно. Какво друго можем да гледаме тук? Ето на Transactions може да видите абсолютно всичко. Покупки, комисионни, депозити, тегляни ако имате. Тук при всяка сделка виждате ви се отразява и на каква цена сте го направили. Ето тук виждате на колко по-висока цена съм го направил. И така нататък. Всъщност това е просто количество биткоини, извинявам се. Цената 9 такъв и така. По принцип на My Orders, ето тук все още излиза тази, която е Open, т.е. не е завършена. Ето тук съм отказал някоя, другите пък са извършени. Ето тук реално може да следите на какви цени сте правили всички тези неща. Ето виждате тук на каква цена, доста по-висока. Ако 69, ето това пък е на центи половина по принцип почти. Така че съм купувал на доста по-висока цена. Сега смятам, че е удобен момент да се купи при такава ниска цена. На My Orders, така това го разгледахме, Market Overview. Така, тук това няма да го разяснявам. Отново отивате на баланс и виждате след като сте осъществили сделките, ето така пак ще кликнем, биткоини налични 0, в поръчки в момента 0,012. Swiss коини, ето така, Swiss коини 37 000. Виждате биткоините, когато ги разгледах, че те в момента са in orders, т.е. не са на разположение. И така. Когато искате да изтеглите нещо, какво трябва да направите? Количеството Swiss коини или дадената криптовалута да го продадете, наличността ще ви дойде в биткоини и вече когато е тук, кликате на Withdraw. И правите самото тегляне. Няма нищо сложно. Значи за депозиране и за търговия депозит, ако искате да теглите, Withdraw. По принцип, когато търгувате с някаква криптовалута, можете да го правите активно, както и аз му викам малко по-пасивно. Тоест, при активното говорим, че да играете на пазара, един вид, ако цената тръгне нагоре да продавате, ако падне отново надолу да купувате. И постоянно така може да се увеличавате количеството, можете да реализирате и печалби. Разбира се, с това се занимават по принцип професионалистите и ако нямате опит е твърде вероятно да губите при всички тези неща. За начинаещи съвета ми е, купувате някакво количество на дадена цена, чакате тази цена да достигне желаната от вас и тогава продавате. А ако искате, това е също друга стратегия, ако цената тръгне много нагоре, да продадете
Да се надявате, че цената отново ще падне, защото по принцип това си е съвсем нормално да е такава графиката. И като падне отново да купите. И отново с дадено количество можете да го превърнете в доста повече, без да депозирате други пари. Други биткоини. Това беше от мен специално за обучението за Lifecoin. Тук ето, ако отидете на някаква друга валутна двойка, динар би трябвало да е това биткоин, логиката е абсолютно същата. Няма никакви разлики. Тук има едно, което забравих да ви го спомена. Това е да добавите изчакаща заявка, когато настъпят определени условия. Примерно, ако искате да купите дадено количество, отново определяте цена и тук можете да определите, когато цената достигне спрямо биткоина определено количество, тогава вашата заявка да се появи тук. Това е също интересно, но не знам за начинаещи дали е подходящо. Можете да тествате и това. Т.е. заявката ви да се появи при определени условия. Когато дадената криптовалута спрямо биткоина достигне определена цена. Или пък се понижи надолу. Надявам се, че видеото ви е било полезно за това как да си купите биткоини, къде и как да си направите биткоин портфейли, какви са начините за покупка, като цяло обучение по самите борси, всичко това можете да намерите в моя канал. Ако имате някакви допълнителни въпроси, отново съм на среща да помагам, ще видите под клипа личните ми контакти. Това беше от мен за сега. Чао и до скоро!